съм заместник-председател на клуб Млад предприемач към студентски съвет на Икономическия университет Варна. Ние сме млад екип от 24 души, които се стремим да бъдем близо до младото общество в нашия град, работейки с една активна група от младежи. Реализираме своята дейност основно от 2015 година насам. Нашите мисия и визия са именно повишаване информативността на студентите по въпросите за предприемачеството и възможностите за развитие, чрез организиране на събития, които представят възможностите, които предприемачеството предлага сред студентската и ученическата мрежа в град Варна. Един от нашите проекти се казва Able Mentor. Той всъщност е проект на българската асоциацията на българските лидери и предприемачи. Ние сме съорганизатори за град Варна. Able Mentor е програма, която събира ученици и ментори в екипи по двама въз основа на общи интереси, за да работят върху проектите си в сферата на предприемачеството, личностното развитие или социалните каузи. Основата на Able Mentor е концепцията за индивидуалното менторство, като всеки един ученик си има ментор, който е обикновено от реалния бизнес и заедно разработват една идея, която всъщност е на ученика. Наскоро приключихме четвърти сезон за град Варна, като се запознахме с доста иновативни идеи, с доста интересни идеи. Най-отличилите се идеи бяха наградени съответно първо, второ и трето място, като на първо място бе отборът на Момчил Танев и неговата менторка Ивелина Тодорова. Тяхната идея се казваше Българика и беше... Тя всъщност искаха да направят нискотарифна авиолиния, която да извършва вътрешни полети в България, като чрез това да възобновят летищната мрежа на държавата ни, защото имаме летища, които не се използват. На второ място бе екипът на Милица Тодорова и Николай Василев. Тяхната идея беше за смарт-класна стая, в която ученици от първо до четвърти клас да съчетават полезното с забавното, да има кът, където да има настолни игри и ученици. Учениците да могат чрез тези игри да учат. В момента тече кандидатстването за пети сезон за град Варна. Апликационната ни форма е отворена до 12 февруари, което е неделя, така че каним ви да се включите. Пропусна да кажа за трето място. На трето място бе екипът на Велико Великов и неговия ментор Злати Вълчев. Те имаха доста така социален проект, който беше много интересен. Казваше се Хейти, изправи се. Те искаха да покажат как околната езда може да влияе благоприятно на младежите с гръбначни изкривявания и чрез това да подпомогне тяхното лечение и популяризирането на околната езда. Това е което да ви кажа, нали, за Able Mentor. Друг наш проект е националното състезание Стани предприемач. Тази година ще бъде в началото на март месец, като състезанието цели да събере ученици и студенти от града и от цяла България всъщност, като ги раздели на екипи. В рамките на два дни ще има поставен казус, чието решение в края на втория ден ще трябва да представят пред жури. За целта те ще имат две работилници, едната по предприемачество, а другата ще бъде маркетингова. Екипите ще трябва да направят своя маркетингово проучване, за да могат да разберат какво всъщност се търси и дали идеята им се харесва на обществото във Варна. Първенците сред участниците ще бъдат приети в Икономическия университет Варна, а студентите, които са участвали след две на първо място, ще имат възможността да станат част от семейството на клуб Млад предприемач. Чрез националното състезание, което беше организирано миналата година февруари месец, март месец, ние имахме честта да се запознаем с 35 млади и силно мотивирани хора, които искаха да променят нещо, като това състезание им даде
някаква реализация, защото част от тях след това станаха и част от семейството на Икономическия университет Варна. Друго наше събитие е форум Първи стъпки в бизнеса. Форумът има за цел да представи пред младежката общност вдъхновяващата история на един успял предприемач. Миналата година той беше под надслов, темата беше всъщност «Откри борсовия вълк в теб». Гост-лектор бе господин Варчев и екипът му. Господин Варчев разказа за своята история, за историята на кариерата си. Разказа за това как да направиш първите си пари на борсите, а следователно екипът му разкри тайните на Форекс и сток трейдинга. Поканени бяха студенти от всички висши училища в нашия град да вземат участие в това интересно и дългоочаквано събитие. Имахме обявено състезание, чрез което нали всъщност беше с Варчев Финансис и трябваше да влязат в платформата ProTrading и всички желаещи да могат да търгуват с демо сметка. Като най-добре изявилият се трейдър бе награден лично господин Варчев и наградата беше личният лаптоп на господин Варчев. Едно друго наше събитие, което се реализира вече поредна година, е състезанието предприемачи в училище. То е плод на съвместната работа на клуб Млад предприемач с Общински детски комплекс Варна. В рамките на един ден ученици и студенти, част от Общински детски комплекс Варна, работят върху казуси, като разработват своите идеи и имат една обща цел да покажат, че идеите им са креативни, въпреки тяхната крехка възраст. Нещо, което очакваме тази година, е националното състезание за дигитално есе. То е поредното ново начинание, което екипа ни започва. Състезанието е насочено изцяло към ученици от 10 до 12 клас. Тази годишната тема е предприемачът, който организира бизнеса си около проблемите на обществото. Като отборът ще бъде доста строг. Всеки един, който иска да участва, трябва да изпрати свое 5-минутно видео на решението, на представянето на идеята си върху този въпрос. След това ще има жури, което ще оцени кандидатите и ще бъдат наградени всички, ще бъдат наградени най-добре изявилите си. Благодаря ви за вниманието.